задавал въпроси и никой не отговаря. Българин на толкова простна тема не знае за Османска империя, не знае за турска държава, кога е създадена. Моля ви, направете едно предаване за Османската империя. Ще направим. Колко националности е имало в тази империя? Колко турци са били султани? Колко албанци? Добре, колко добре, разбрахте ли? Правили сме такива предавания, то са случени от Видин с Невен Илиев, но пак ще направим. Нека да чуем следващия зрител, слушаме ви. Като става дума за Видин, нека да благодаря господин Иванчев, наш приятел и на всички наши приятели във Видин, които удостоиха мен всъщност предаването и телевизия Скат с тази грамота. Аз така малко се чувствам неловко, но в крайна сметка хората държаха да засвидетелстват така своето отношение към нас и моля колегата да покаже по-отблизо грамотата. Надявам се, че го направи. Така, сега, нека да чуем следващия зрител. Слушаме ви. Ало? Да, слушаме ви. Добър вечер. Да, заповядайте. Обаждам се от Стара Загора. Да. Бих желал да се срещна с господин Каравичев. Аз съм от Стара Загора. Но ще го помоля да ми каже координати, къде бих могли да се срещнем. Искам да ви кажа още нещо. Имах рядката възможност преди доста години да се отзова в един затворен автономен район, наречен Синдзян Уйгурски, с столица град Урумчи. Така? Там за първи път попаднахме няколко българи и което беше най-интересно за мен, в техния археологически музей едно погребение от преди 5000 години с запазени шевици върху една тъкан, първообраз на българската шевица с типичната костенурка, символа на нашите древни българи. А освен това, керамика, като първообраз на троянска керамика със същите шапки. Имахме възможност да се срещнем и с техния етнически ансамбъл на уйгурите. Между другото, изброих доста имена, доста понятия, които и сега са в нашия език. А що се отнася до танците им, нещо подобно на речени се играят на пояс, но не в 7-8 такта, в 3/4. А най-новото, което видяхме там, едно прекрасно насъждение от лозя, като посадъчен материал е от село Кортен, Новозагорск. Ами да, значи господин Тонев, ще наложи да ви прекъсна, тъй като има много малко време, но вие може да намерите господин Каравичев в Общинския съвет на Стара Загора. Това е най-лесният начин. Той е общински съветник и той е един от най-активните. А що се отнася до тези древни български следи, значи тук има и древни следи, има и нови следи, тъй като става дума вероятно за българи, които са, включително и кримски, които са били депортирани в тези краища и които са занесли именно тези лози. Константин Чакъров имаше един филм Ябълката за един българин, който пък се опитва да засажда такива лози в зоната на вечната замръзналост и в крайна сметка успява с една ябълка. Там историята е от Болград, отново от Бесарабия. Така че аз се радвам на хора като вас, които се опитват да осмислят в едни много по-големи мащаби това, за което тези древни следи, древни български влияния, ирански, между други народи, тъй като уйгурите не са, не са българи, но не така са, или иначе, не са, но са имаше, от тази култура. Имаш, да. Имаше филм по National Geographic, да. Той отразяваше точно тези мумии и техните погребения. Той беше филм американски, вие голям екип. Вие го излъчвахте също. Този филм се, на ваши, на наши семинари сме семинари, го излъчвали. Да. И вие сте прав, господин Тонев, от Стара Загора. В самия филм изтъкнаха, че рисунките на танцуващи фигури, които има около тези погребения в района на Урумчи, приличат единствено на танцуващи фигури от Украина и България. От Украина това, пак от, всъщност, от това българско присъствие. Да, собствено това, което сте забелязали, без да правим релация с днешното етнодемографско състояние на района, но в тези древни времена връзката, и няма да я наречеме българска, но иранска такава, на тези мумии и това, което те носят със себе си, вероятно е жива, защото тя е отчетена и от световни учени, не българи, правили филма. Точно така и върху тази информация може би да се насочим така и към вашия интерес към генетиката, господин Каравичев, към генетичните изследвания. Те у нас все още не са навлезли, но аз разбирам, че вие контактувате с водещи центрове, които са на практика в Западна Европа и света. Не съвсем накратко. Чисто непрофесионално отново интереса към нашите хора не ме заведе в
отново да покажа тази самота и благодарности на Видин, на тези сърцати хора, които поддържа жива памета за Ерзан Рантин първи, за този голям българин, и най-вече на господин Иванчев, наш приятел и, така да се каже, съмишленик. Така? Към тези изследвания, които така наистина в България се извършват, има много добра лаборатория, но за съжаление не е приоритет на държавата, както е в някои наши съседки. И се налага така, нали, хора като мен, които имат такива интереси и определени възможности, да изпращат биологичен материал за изследване в Аризона, в един от най-добрите университети в генетично отношение. Много ми помага в тая връзка управителя на българския ДНК проект, господин Евгений Делев, който живее във Франция, и така с неговите напъствия успяхме да изследваме около 20 души. Смея да кажа, че така субстрата, който така успяхме да извърнем от гени, много повече е български и тракийски, отколкото славянски. Това, което, нали... Без да искаме да кажем нищо лошо абсолютно, за славянското участие в етногенеза. Може би, защото тия хора, нали, така, не знам, живеят в Южна България, защо ли? Но определено преобладават български. А сравнението с Македония не е в полза на македонизма? Значи, групата, която аз и господин Колев, хаплогрупата, която имаме двамата с него, центъра на тази хаплогрупа е в Охрид, в Македония. Така че, нали, представете си българския ареал. Да. Гените как хубаво чертават нашите граници, просто нямате представа. И те съвпадат с нашите абсолютно граници от... Значи, от българския ареал. Едно е ареал. Сам Симеон Велики, да речем. И така хубаво се съвпада. Това обаче исках за Украина нещо да спомена за българите. Значи, в разговори с хора от диаспората, определено се заинтригувах от факта, че те много често споменаваха затруднения в пътуванията, визови проблеми, също даваха пример с някои наши съседки, които много по-активно... Вие споменахте, но... Полша, Румъния и Полша, която е много по-далеч, така определено по-лесно издават български паспорти, по-лесно контактуват тия хора с майката родина. Нещо трябва да се направи в тази посока. И то е крайно време да се направи, и то по много решителен и категоричен начин. Сега ние можем да направим някакво заключение на това предаване, тъй като времето ни така вече почти изтича. Господин Колев, казахте за работата върху филм, върху издание. Видяхме това много хубаво издание, което е в полза и на учителите, пък към всеки грамотен и честен и човек, който милее за българското. Но какво предвиждате така в бъдеще като развитие на експедицията? Експедицията трябва някакси да се озове и да оцелее на Кавказ. И в Таман, бих прибавил аз, от другата страна на брега. И на Таман. Там е по-реалистично. И Ростовска област, непременно. Да, трябва във всички случаи да продължат активни контакти с Казан. Целта е да се изследва българите да изследват българите преди разделянето на синовете на Кобрат, когато се получават различни процеси вече на Волга, на Дунав. Новите години. Трябва да се активизират контакти между археолози, на първо време историците. Трябва лека по лека, ако нещо установим със сигурност, да влезе в учебниците, да почне да се интерпретира по по-широк начин, по-активно. От тук вече сигурно бих се намерили и други обяснения на някои процеси и на някои исторически събития в държавата. Ето, това е, според мен. Това е съдълна на Черноморието. Трябва в никакъв случай да не бъде в периферията на нашите интереси, а напротив да бъде така в фокуса на едни добре обмислени, целенасочени и систематични проучвания. Просто не бива да действаме спорадично, а трябва да действаме последователно. Също важи и за визите между Каравичев и за всичко останало. Видяхте нашите хора колко се радват на връзката с родината, колко какви симпатични хора, какви красиви момичета и изобщо танцори, певци, просто една българска култура, която в никакъв случай нямаме право да забравяме и да не подкрепяме. Още нещо, което трябва, когато убедим себе си като българска наука,